Паник-атаката идва без предупреждение и ти отнема дъха. Жените след 40 започват да усещат нещо, което никога преди не са имали. Стягане в гърдите. Главата се замайва. Идва страх без причина. Това е паник-атаката. Тя идва внезапно и оставя усещането, че губиш контрол. Но зад този симптом често стои умора на сърцето и натоварване на нервната система. Това не е каприз, това е сигнал, че трябва да се погрижи за себе си. Паник-атаката не е измислица, тя е реална и страшна, но може да бъде контролирана, когато знаеш откъде идва. Не чакай следващата атака. Пиши "искам" в коментар и сподели видеото, за да помогне на повече жени като теб.